Здравейте, събота е, а вие отново сте с седмичното икономическо предаване на телевизия България On Air, MoneyBG. Аз съм Георги Минев и в следващите един час, заедно с гостите в студиото, ще коментираме важни икономически теми. А ето кои са те. България е съвсем близко до получаването на първия транш от средствата по плана за възстановяване. За какво ще бъдат използвани те? И още, на какви средства ще може да разчита страната ни през следващата година? Разговаряме с Цветан Киланов, ръководител на представителството на Европейската комисия у нас. Европейската централна банка повиши основния лихвен процент с 0,75%, като това е второто повишение само в рамките на 3 месеца. На всичкото отгоре се очаква до края на годината да има още едно повишение на лихвите. И тук идва въпросът. Как новата политика на Централната банка ще се отрази на кредитите и депозитите у нас? Ще разговаряме с Тихомир Тошев, изпълнителен директор на Кредит Център и експерт с дългогодишен опит на пазара. Продължаваме с бизнес новините на седмицата, които ние от MoneyBG подбрахме за вас, нашите зрители. По случая тук е Борислав Петров, когато по традиция коментираме най-важното от седмицата. Здравей, Боби. Здравей, Георги, на теб и на всички наши зрители. Започваме с тема за няма как да не е, енергетика и какво се случва в Европа по темата. Разкажи ни какво ти събра за нашите зрители. Нищо хубаво не се случва, за жалост мога да кажа в началото. Ще си поговорим малко за въглищата, защото въглищата отново са ключов източник на енергия за европейските страни, които се стремят да заменят все по-оскъдното количество природен газ, след като Москва непрестанно спира и пуска ключови тръбопроводи. Европа е в капана на влошаващата се енергийна криза на фона на слабия енергиен износ от Русия за Стария континент, за да отвърне на санкциите. Така, това, което изглеждаше като немислимо, вече е факт. Германия и други европейски държави се обръщат към въглищата, за да осигурят енергия през идващата зима. Над това акцентираха голяма част от европейските медии тази седмица. Производството на електроенергия благодарение на въглища е нараснало с общо над 20% във Франция, Германия, в Италия, в Нидерландия, в Испания и в Обединеното кралство от миналата година. А тази година потреблението се очаква да бъде още по-голямо. Според експерти има голяма вероятност цените на въглищата да останат високи. Според други обаче Евросъюзът ще ускори развитието на възобновяемата енергия и това ще доведе до спад на използването на въглищата в Европа най-късно до 2024 година. На този фон искам да кажа, че в редица европейски страни се заговори за възможен режим на тока по време на предстоящата зима. Разбира се, това е най-черният възможен сценарий. Става въпрос само за някои градове в така за период от час или два на ден. Дано това да не се случи, разбира се, но както знаеш, тази седмица всъщност официално от Страсбург, така Урсула фон дер Лайен всъщност призова европейските държави, членките на Европейския съюз всъщност заедно да измислят наистина така драстично намаление на използването на електроенергия, за да се справим всички ние с идващата зима. И всъщност нека да кажем тук, че нашата страна не е от най-засегнатите, но примерно в Германията, която в Германия положението е много сериозно, защото, както знаеш, е доста зависимо от все още от руския газ. Да, скоро минах оттам и на летището в Мюнхен, което е едно от най-големите летища в Европа, бяха изключени климатиците и беше адски горещо. После разбрах, че с идея за икономия на електричество. Но тук искам да кажа, че за нашите зрители, че след малко в предаването ще бъде един от най-подходящия човек, който може да обясни какво става в Европа, а именно ръководителят на представителството на Европейската комисия у нас, който в разговор с Петър Илиев с колегата ще коментират и речта на Урсула фон дер Лайен и на Съюза и разбира се какви мерки се вземат така, че европейците да не страдат по време на тази зима. Очакваме го с нетърпение да продължим сега с новините. Нека. Нека продължим следващата новина. Кажи ни какво е тя. Точно така, тя е свързана с инфлация у нас, с инфлацията у нас, която за жалост така не спира да расте. Инфлацията в България не спира да се ускорява и вече достигна 17,7% на годишна база през август 2022, според данните на Националния статистически институт. Това, между другото, е най-високото ниво от май 1998 година, когато равнището беше достигнало 18,8%. И това означава, че инфлацията в България се намира на 24-годишен връх. Оказва се, че за 3 години поскъпването на живота възлиза на цели 23,6%. Най-голямо е месечното увеличение на цените при енергийните източници, а именно централно газоснабдяване с 50,6%, дърва за отопление с 8,5%, пелети с 5,9%, там знаеш нещата са доста сериозни, и въглища с 4%. За пелетите и ние в нашия сайт през лятото в MoneyBG всъщност писахме материали за това как буквално ежедневно цената им поскъпва, в същото време има недостиг. И да, за дървата за огрев също поскъпват, има дефицит. Точно така. Хората, които предпочитат да се и които нямат друг избор да се отопляват освен на дърва, изпитват трудности да намерят количества, да намерят качество, но да намерят и на добра цена.
И тук искам да кажа, че все пак 24 годишен период е дълъг, но се надявам да не стигаме до по-дълъг период, а именно визирам хиперинфлацията малко по-рано, преди 98 година. Да, което би било вече катастрофа. За сега обаче сме далеч от такъв сценарий. Нека да успокоим нашите зрители. Така е, няма прогнози за такъв черен сценарий за сега. Нека да продължим с една новина за инвестиция, която ти лично видя, защото през седмицата беше в Пловдив, където присъства на първа копка на разширение на завод, нали така? Точно така, и беше наистина много интересно. Става дума за френската компания Schneider Electric, която е профилирана предимно в производството на машини и оборудване в сферата на енергетиката. Тя разширява своето производство у нас с 30% чрез три поточни линии за автоматични прекъсвачи. Това стана ясно по време на въпросната символична първа копка, на която аз присъствах в началото на тази седмица край Пловдив. А сумата на инвестицията, нека да я кажем, тя е над 60 милиона евро, като до средата на 2023 година заявката е да бъде дадена работа на над 100 души нов персонал, които ще бъдат изцяло и специално обучени за работа с различните роботизирани машини. Заедно с тях общият брой на служителите ще бъде над 1000. И нещо много любопитно, което беше поне за мен от компания, обявиха по време на първата копка, че поемат много ясни ангажименти за декарбонизацията и нетните нулеви емисии до 2030 година. Какво означава това? В случая, в рамките на разширението на фабриката, на производството, ще бъде изградена геотермална система. Тя е единствена по рода си и първата у нас за индустриални предприятия и ще бъде направена по пример от Исландия. Знаеш, в Исландия всъщност цялата държава почти функционира по този начин. А чрез въпросната система естествената температура на земята ще се използва за охлаждане и отопление на завода. Иначе фабриката у нас произвежда 40 милиона прекъсвача годишно и е в денонощен режим на работа от време на пандемията. Нас ни разходиха, всъщност показаха ни производството наистина е така на най-високо европейско ниво. На моя въпрос всъщност към мен менеджерите на компанията, представителите в България, с които успях да разговарям. Всъщност, защо режимът така на работа е денонощен вече, а не е по 8, 10, 12 часа, както е било преди това. Те ми отговориха всъщност, че поръчките им от началото на пандемията всъщност се ускоряват ежемесечно, ежеседмично дори, и просто това е наложило този процес на работа. И тук бих искал да добавя като мое впечатление на бизнес журналист по отношение в тази връзка с инвестицията, че след забавянето около 2 години на инвестициите и по-скоро замразяването, защото много компании се оплашиха за бъдещето и не знаеха какво ще се случи в рамките на COVID-истерията, сега виждам много ясно възстановяване и подновяване на инвестициите и най-вече в производството, нещо, което е изключително важно за българската икономика. Другата седмица ти си отново на първа копка на завод. Така че Севлиево, ще имаме и оттам репортаж, ще имаме интервюта. Явно икономическата активност се възстановява, поне що се отнася до производството, което е много добра новина за българската икономика. Така и няма нищо по-хубаво от това да видиш наистина функционираща фабрика, функциониращо производство и то на най-високо, както казах и преди малко, европейско ниво. Още нещо, което искам да добавя, че в тази фабрика, всъщност край Пловдив на френската компания Schneider Electric, всъщност единствено тук се правят и ръчно така част от така електрическите компоненти, които за специални клиенти всъщност се продават на по-висока цена, така че това също е така един голям бонус, мога да кажа. Да го кажем най-общо, фабрика на европейско ниво и на ниво, което може да отговаря производството да. На най-високи стандарти. Да продължим с едно друго производство. Става дума за една компания, която често попада в нашата емисия. Един стартъп с много голям потенциал, оценяван на едва ли не милиард или потенциал за милиард да стигне. Става въпрос за Dronamics. И от тази седмица имаме важен договор, който беше сключен от тяхна страна. Точно така, отново дойде така важна информация от тях. Българският производител на безпилотни товарни самолети Dronamics обяви тези дни стратегическо партньорство с Котеса. Това е европейски производител на компоненти за аерокосмически автомобилни компании. Споразумението ще осигури производството на товарните дронове, разработени от Dronamics, които се очаква да започнат обслужване на търговски маршрути в Европа още през 2023 година. Тук искам да припомним на нашите зрители, че наскоро компанията стана първата дрон компания за превоз на товари, която всъщност получи европейски лиценз. А Black Swan или Черният лебед, единственият товарен дрон, който може да носи 350 кг на разстояние до 2500 км, както казват от компанията, ще се произвежда именно в заводите на Котеса, които се намират в Германия. Така че ще продължим ние да следим всъщност всичко, което се случва около тази компания, защото те така често излиза интересна информация и новини от тях. Да се надяваме, че през 2023 наистина ще видим вече и реално случващите се неща. Няма как да бъде иначе, че те правят революция в своя сектор. Безспорно. И всъщност българска компания с чуждестранни инвестиции и български инвестиции, защото те стъпиха на българската фондова борса, има шанс да направи революционен пробив на световните пазари по отношение на спедицията, на логистиката по-скоро и на превоза на товари. И
и ще следим това развитие, защото ако се случи, това означава много нови работни места в България и въобще да докажем, че имаме екосистема, която позволява и големи успехи по отношение на бизнес. Да продължим с последната новина тази седмица, която ти си подготвил. Става въпрос за туризма. В края на сезона сме логично да погледнем какво се случва с туризма, поне с данните, които разполагаме към момент. Точно така. В началото искам да кажа също, че българските туроператори те първо ще изнасят данни, но пък излязоха едни такива от Русия и те са свързани с руските туристи към Европа това лято, които са намалели с 90, дори 95% в сравнение с лятото преди пандемията и спрямо следващите години. В същото време руснаците са много по-склонни от преди да се обърнат към услугите на туроператорите за пътувания до страни от Стария континент. Това съобщи тези дни Асоциацията на туроператорите на Руската федерация. Туристите, които все пак са решили да прекарат ваканцията си в страни от Евросъюза, летят до там с трансфери, избират хотели, които са предимно 4-5 звездни, а пътуванията се организират предимно чрез техни туроператори. От март, поради западните санкции, както знаеш, няма директни полети между Русия и между европейските държави, с изключение на Сърбия. Тези, които все пак са пътували през лятото до Европа, са използвали летищата предимно на Турция, на Обединените арабски емирства, на Армения, Финландия, на Балтийските страни и, както стана вече ясно, на Сърбия. А най-популярните държави в Европа сред организираните туристи това лято са Гърция, Испания, Италия и Франция, като Гърция начело благодарение преди всичко на все още сравнително лоялната към Русия визова политика. Така усети се и на нашето Черноморие тази година. Всъщност, че руските туристи са доста по-малко. Разбираше се, на места имаше такива, но това по-скоро вероятно са хора, които живеят и работят тук. В Гърция, където също бях, имаше, не много, но имаше, вероятно точно заради тази по-лека визова политика, както чухме и в други европейски дестинации. Тя е по-лека визова политика, но не се знае дали няма да се промени, защото знаем, че Гърция има интерес да привлича туристи от цял свят, тя е изключително туристическа дестинация, но Европа пък решава и реши да в посока на все по-големи рестрикции по отношение на визите за руснаци. Така че може да направим една прогноза, че до година ще бъдат още по-малко руснаците и ще бъдат по-скоро по изключение на някои места. Освен ако геополитическата постановка, дай Боже, да се промени. Ако се промени, но както виждаме, тя става все по-сложна и не мисля, че толкова скоро време ще има промяна. Благодаря ти, Боби, за този разговор. Благодаря и аз. Здравейте, студиото вече е господин Цветян Киланов, ръководител на представителството на Европейската комисия в България. Здравейте, господин Киланов. С вас ще си говорим най-вече за различните европейски програми, по които България заявила и очаква финансиране. То става все по-ключово за финансовата стабилност на страната и за развитието на българската икономика. Но нека да започнем с знаковото събитие от тази седмица, а именно решта на госпожа Урсула фон дер Лайен. Какви са основните насоки за развитието на Европейския съюз, която бяха очертани в нея? Основните приоритети? Не си основните приоритети за следващите 12 месеца, както може да очакваме, са свързани с развитието на войната в Украина, санкциите, които Европа заедно, солидарно наложи срещу Русия и ситуацията в сектора енергетика, която пък трябва като резултат и от тези санкции да бъде преодоляна в следващите няколко месеца. Много се говореше за фиксиране на тавани на цени на основни енергоизточници като обща европейска политика. Там вече има ли яснота какво се прави? Към момента няма конкретно предложение. Това, което може да отбележим, че наистина в момента газ от Русия така или иначе практически не влиза. Да. Така че дали цената е 1, 100 или 1000 лева, като е няма стоката, реално няма значение. Да. В тази връзка мерките, които по-важни се обсъждат, са наистина поемането на удара финансовия от това. Зимата ще е топло, ще има енергия и в Европа, и в България. Това не е повод за притеснение. Газохранилищата са почти пълни и то месец преди очакваното. Така че от тази гледна точка нямаме рискове. Рисковете са по-скоро за цената. Затова се говори и за преразпределение на свръхпечалби, помощ към бюджета, за да се преодолее тази зима, след което вече има нов пакет от мерки за следващата година. Добре, сегашната ситуация обаче поставя една много важна тема в дългосрочен вариант. Отлага ли се зелената сделка? На фона на това, което и моите колеги казаха в новините, че Европа все повече се връща към въглищата. Нещо, което преди една година беше немислимо. Това, което чухме на 14-ти в речта и това, което е ясната заявка, е, че в следващите 12 месеца работата ще продължи и то ще продължи още по-усилено.
Подготвя се първо увеличение в инвестициите във възобновяеми източници и второ специален инвестиционен план в привличане на водорода като източник на енергия. Една технология, която съществува, която работи, но която и трябва малко помощ да стигне по-бързо до реалната икономика. Да бъде въведена по-широко, така че едни 3 милиарда евро бяха заявени, които да дадат така един начален тласък силен, за да може водорода по-бързо да стигне до пазара. Това е над плана за възстановяване европейския, тези пари. Това е нов ресурс, който ще бъде заделен наистина за така наречена водородна банка, която ще може да финансира проекти, които и по него държавите отделно ще могат да кандидатстват, в това число и ние, така ли? Вече очакваме конкретните параметри, които следващите дни ще станат известни и как ще работим. Да, защото това е важно за индустрии, като например стоманодобивната индустрия, която има представителство сериозно у нас и които са сериозни потребители на електроенергия и страдат и от цената на електричеството, и от цената на газта. Добре, но да се върнем към плана за възстановяване и очакваните пари, за които ние пуснахме заявка, докъде стигнаха нещата, защото в последното съобщение, което излезе и на сайта на представителството, е, че по него се правят анализи, проверки и така нататък. Това е стандартната процедура. Да. След като получим искането за плащане, ние правим, имаме 2 месеца да установим дали всичко по плана е изпълнено. Още с заявката, както е добре известно, има една от 22-те мерки, за МВР, която все още не е изпълнена, системата Тетра. Там тече публичната офертата за изпълнение. Имаме уверението на властите, че тя ще бъде завършена в срок, за да може ние да оценим и да направим разплащането в тези срокове. Кога изтича крайният срок за да бъдат направени проверките тези 2 месеца? В началото на месец ноември, така че, но при всички положения много преди това трябва да имаме резултата от поръчката, за да може да я оценим. Да. Без да го има този резултат, няма да се смята, че сме изпълнили ангажимента и парите няма да дойдат. Така ли? Ние сме уверени, че ще се изпълни. Да. Оттам нататък има различни варианти в случай, че нещо по плана не е изпълнено. Има варианти и за частични плащания, има варианти и за разглеждане защо точно не е изпълнена, форс-мажор и така нататък. Така че това, за което работим, е парите да стигнат до края на годината. Добре, във връзка с това плащане, един детайл, който обаче в настоящата ситуация на бюджетен недостиг, който се очертава именно в края на годината, е много важна. Каква част от тези пари ще влязат директно в бюджета, а каква част ще бъдат за финансиране на точно определени проекти? Всички плащания по плана за възстановяване за всички държави влизат директно в държавния бюджет. Така че наистина тези над 2 милиарда и половина лева са една сериозна инжекция за бюджета. Добре, от тук нататък вече за какво трябва да се готви българската администрация, държавна и общинска, за да може да продължи да усвоява тези пари? Плана има много ясни разписани, както цели, така и срокове. В момента се работи по изпълнение на целите, които са свързани с второто плащане, което би трябвало да бъде заявено началото на 2023 година, след като, разбира се, тези мерки бъдат изпълнени. Там има доста, както и такива правни и законови промени, които трябва да се извършат, когато в България има функциониращ парламент, така и чисто административни стъпки, като пускане на обществени поръчки, реализирането на обществени поръчки, които могат да вървят и от служебното правителство без парламент. Тоест пак една немалка част от парите зависят от това дали има законодателна инициатива и законодателна воля. Така ли? И тези законодателни промени да бъдат извършени възможно най-качествено, за да може да отговарят на реформите, които са залегнали като идея в плана. Един такъв въпрос. Първоначално, когато се разработваше плана за възстановяване, много се говореше, а и работодателите много поставиха много остро въпроса, защо в нашия план има само грантове, а няма възможност за заеми. Има ли възможност за допълнение на плана, така че да се включат в него и заеми? Казвам защо, по простата причина, че това ще се окаже невъзможно най-евтиното дългово финансиране, до което всяка една държава има достъп в Европейския съюз. Решението дали да се поиска и
заемната част или част от нея по плана е в ръцете на държавите членки. Много от тях вече са се възползвали от тази възможност по време на преговорите с серия от български правителства, защото работата продължи известно време. Това не беше желано от тях по простата причина, че достъпът до финансовите пазари беше доста изгоден. Да, тогава българският дълг се бюджет се финансираше на почти нулеви. Нулева доходност по краткосрочните емисии. Които са сравними с финансирането, което биха получили по план. Сега обаче. Сега обаче ситуацията се променя, така че до лятото на следващата година наистина държавите членки имат право да поискат плана да се отвори, да се допълни, както с инвестиции и реформи, така и с тяхното финансиране с заемна част, която в случая на България е в рамките малко над 4 милиарда евро. Това е много сериозно. Това, между другото, покрива плащанията ни по падежирещи емисии на международните пазари. Но, нали, за да се кандидатства и да се получи такова финансиране, трябва да има проекти. Трябва да има проекти. Одобрението на една преработка или допълване на плана също отнема време. Видяхме, че първоначалното отне време, така че не трябва да разчитаме, че тези пари ще дойдат да запълнят някакви дупки, а по-скоро, че те ще помогнат едни инвестиции и реформи да се реализират, които после ще помогнат на икономиката сама да попълва бюджета. Това в крайна сметка е целта на всяко едно такова финансиране. Добре, другата част от финансирането, на което България разчита и вярвам полза от Европейския съюз, това е споразумението за 11 милиарда. Там са включени всички фондове, които аз спомням, че работеха и преди плана за възстановяване, в това число и кохезионния фонд. Можете ли да разкажете повече, по-подробно за този тип финансиране и проектната му ориентация? Да, споразумението за партньорство, то беше подписано още през реалтото. То включва всички структурни фондове, регионално развитие, кохезионен, социален фонд. Земеделие? Също това са традиционните еврофондове, както сме свикнали. Плюс този път има и един допълнителен, това е фонда за справедлив преход, който е свързан с подкрепа за регионите, които развиват в момента въглищната индустрия и съответно с премахване на въглищата като източник на енергия ще получат тази допълнителна подкрепа. Така че това са около 1,3 милиарда евро, които са допълнително и за това стандартните фондове са някъде около 9 милиарда и с това стават 10 и нещо, около 11 милиарда общо. Така че това е допълнението, това е разликата. Иначе начина на управление е споделеното управление с тук в Министерски съвет контрол, оперативни програми, които в момента се договарят. Имаме договорени, имаме такива, които предстоят да се договорят. Управление на човешките ресурси и образование са две, които вече са договорени. Проекти по тях могат да започнат да се реализират още тази година. Тоест финансират парите да се получават на базата на реализация. Проектите, когато се пуснат, има възможност за начално финансиране, което е авансово плащане. Да, да. И след това вече при изпълнение има и кофинансиране от държавата по стандартни механизми. По всичките те 11, близо 11 милиарда, има ли вече някакви получени пари? Ами, получени пари в момента не съм сигурен, защото наистина програмите текат, сроковете в момента за кандидатстване по програмите. В сферата на човешките ресурси, например, има конкурси за обучение, конкурси за работни, за създаване на работни места за хора от уязвими социални групи. Така че там в рамките на годината ще започнат да работят програмите и да се получават средства. А те 11 милиарда за какъв период от време са? Това е многогодишната финансова рамка. Многогодишната, да не се остане впечатление някъде, че ей сега до края на годината ще ги вземем и закъсняваме с тях. Има ли някакъв, макар и чисто така предполагаем план, какви пари смятаме да усвоим по тях до края на годината? Това, което е важно да стане до края на годината, е да договорим всички оперативни програми, както и да договорим фонда за справедлив преход. Защото има определени траншове на финансиране, които са фиксирани по период. И за да сме сигурни, че България ще успее да усвои всичките средства, наистина програмите трябва да са уговорени тази година, за да може да тръгнат вече и конкретните проекти по тях, за да сме сигурни, че тази година няма да се стигне до такъв риск.
Да, в смисъл основното финансиране започва да идва следващата година. Това трябва да е ясно, така ли? Да. Добре, каква част, ако можете, ако ви е направил впечатление, можете да кажете от ангажиментите, които трябва да бъде изпълнен правителството по тези програми, свързано с законодателни промени? Защото виждате, че това е основен фактор при усвояването. Аз си мислих, само се закачах при първата ни среща, като казах, че това е риск, обаче се оказа забелязал, че съм бил прав. Договарянето на оперативните програми става на ниво Министерски съвет, така че от тази гледна точка нямаме... За 11 милиарда няма проблем. Плюс това, при условие, че те бъдат договорени в определените срокове. Точно така. Така или иначе, парламент в България октомври месец ще има, защото изборите ще произведат парламент. Дали ще има правителство, ние не знаем, но парламент ще има. Ако има нещо, което е наистина спешно и важно, ние сме тук, за да подадем ръка и да кажем, вижте това национално важно, да го свършим и след това вече политическият процес ще си продължи. Можете ли да разкажете малко повече за условията по финансирането за така наречения фонд за справедлив преход, защото това е важно за хората от въглищните региони. Те много разчитат, че вследствие те сега са в еуфорията си, защото в момента там се правят големи пари, слава Богу, нали, предвид ситуацията, но всички са наясно, че ако продължи тая политика и не бъде променена на Европейския съюз, а тя явно няма да бъде променена, тези хора ще трябва да си сменят трудовото ампула, така да го кажем. Как ще работи този фонд за справедлив преход? Какви проекти, по какви проекти и кой може да кандидатства там? Фонда за справедлив преход е част от споразумението за партньорство, така че дизайнът там е подобен. Това, което е важно да кажем, че е един много сериозен финансов ресурс, mm-hmm. който отива точно за това да смекчи, да улесни прехода, който така ли че ще се случи, по-добре да се използват тези средства, за да се подобри и живота и да има работни места за хората, отколкото да не се. Относно конкретните проекти, mm-hmm. това в момента се доработва. Българското правителство е изпратило първа чернова на този фонд и проектите, които са залегнали в него към Европейската комисия. Европейската комисия е върнала своите коментари, така че в момента доработваме проекта. Той беше пуснат за обществена консултация, ако не се лъжа, отново през лятото. Mm-hmm. Така че тогава заинтересованите са имали възможност да се запознаят с първото предложение на правителството. Важно е двете неща, фонда за справедлив преход и плана за възстановяване, да работят много близко едно с друго. Защото когато имаме преход, тогава се стараем той да е справедлив. Mm-hmm. Когато нямаме преход, ако част от реформите, свързани с прехода или инвестициите в ВЕИ не се реализират, съответно няма как да имаме и средства по фонда за справедлив преход, защото нямаме преход. Да. Тук все пак ще трябва да ви попитам за уточнение. Държавни, общински и частни инвестиции ли могат да се финансират по този фонд? Да. Без значение на характера. Да, зависимост от конкретните проекти. Някои ще могат само, ще са на държавно ниво, някои ще са с конкурс, обществени поръчки, където всеки бизнес ще може да се кандидатства. Да минем към една друга програма, която е заемно финансиране, но то се оказа много ключово именно в периода на COVID-а. Може би това беше един от първите така целеви финансирания, които Европейската комисия направи във връзка с пандемичната криза. Така наречената програма ШУР. Прочетах на страницата на представителството, че се е заявен втори транш по програмата ШУР. Това са заеми, които, нали така беше, заем, който се предоставя на българската държава, с който се покриват разходи за запазване на работни места. Точно така. Тази програма вече, България е доста активен участник още от нейното пускане. Точно така, да. Дава възможност наистина за директна подкрепа сега, веднага, по конкретни програми. Тоест мерките 60-40, другите мерки, които съществуваха по време на пандемията, голяма част са финансирани по този начин. Да. Другото, което комисията направи в периода на пандемията и сега след това,
е да позволи гъвкавост в оставащите средства по кохезионните и по останалите европейски фондове, да могат да се използват целево за подкрепа на бизнеса и на домакинствата в тази кризисна ситуация. Така че и там България има възможност, както и с бежанската вълна, както и с здравната криза покрай пандемията, да използва средства, които не са усвоени по някои от другите програми, да бъдат прехвърлени, да се използват целево да, за това. Да, като казахте домакинството, обаче нека да направим едно уточнение, защото като се каже има пари, които може да се използват за подкрепа на домакинствата, се създават едни много големи социални очаквания, които после се оказват, че са нереалистични. Какво се има предвид под подкрепа на домакинствата? Аз мисля, че това, което видяхме през последната година и нещо, е едни много сериозни увеличения, както на социални разходи, на пенсии, така и на заплати в някои сфери, ако се вярва на статистиката, която излиза. Така че всички тези форми на подкрепа до някаква степен са свързани с средства, които идват в бюджета. В смисъл, част от парите, които са предоставени от Европейския съюз по отделни програми, могат да се преструктурират и да се насочват за покриване и на такива разходи? Ами те са парите, не идват целево от Съюза за увеличаване на пенсии, но това, че те помагат да се подкрепи бежанската вълна, остават повече пари в бюджета, които могат да се използват. Да. Добре, и накрая искам да припомним за една програма, която остана малко в страни, но тя фактически, поне от това, което аз знам за нея, ще доведе в бъдеще до ужесточаване на правилата за зелен преход. Става въпрос подготвени за цел 55. Бихте ли разказали повече за това? Какво представлява подготвени за цел 55 и как ще се отрази това на бизнеса, примерно в България, да кажем, че това повече интересува хората. Ами там топката по-скоро е в така терена на европейските институции, където ние трябва да завършим законодателния процес, така че всички предложения на комисията всъщност да станат законообвързващи правила, които да се прилагат. Там има както някои ограничения, така и доста възможности, като социалния климатичен фонд, който ще помага на държави като България и на домакинства и малки средни предприятия в България да направят този преход. Така че колкото... В смисъл ще финансира... Ще финансира точно проекти за домакинства, за малки средни предприятия. Един също сериозен финансов ресурс, но още не е договорен финално, така че не може да кажем някаква цифра, но това ще подкрепя. Има реформа на правилата за емисии, където се очаква да се затегнат правилата, откъдето съответно да се дигне цената и да идват повече пари. Има и мерки по ограничаване на вредните емисии, например от двигатели за вътрешно горене. Знаете, там дебата също в Европа не е лесен, но се очаква прехода към електромобили, така или иначе, да се ускори. Добре, да завършим с това, че Европейския съюз се осигурил за България достатъчно голям обем от средства, които България може да ползва, е въпрос на добра административна воля и законодателна воля, за да можем да ги освоим, нали така? Абсолютно, с правилните реформи и инвестиции България може да разчита на много сериозен финансов ресурс. Благодаря ви за този разговор.